Цидония. Не се прави на... Никога вече. Не, малкия мес. Това някакво по-голямо от него. Не по-деценце. Да, па чак па ги следи. Седмици са. Ти върнеш чато да видиш. Нямаш. Нема за кафе. Айде, Вака! Горе. Ей! Не искам нагоре. Въздикам, като го видя утре. Ама всеки я спаси. Всеки я спаси. Що ти казах? За Левски си Вие вратарите сте разправили. Иначе верно, да. Абе, не има такова нещо. Добре, ти защо не Трябваше да сваля, победи. Те защо не могат да се кажат. Служи ли по 10 лева, ти ще отмислиш. Но това е... Аре, бе, това ви бива душа, бе. Аз викам на лята. На лята? Абе, Ванка. Това не е работа. Ама ти къде ли? Запалило се е горе. Пак ли? Пак ли? Пак я преди като дълго Вчера и те тук некъде са. инака това. Обаче, Дигнава се хора, добре, отдолу. Не мога да я ползвам. Нема, аз ти преди погледнах, викам... Еме ти с ти очила. Сега не си ли се звали? Някъде е, две цигари сме опорни. Опа, тия са от нашия... Добре, как е, си ли се звали? Не. Много. Стигли си? При Иво или при баща му? На водата. Добре. Да, бе, знам, виждам се колко. Виждам се, не нещо не е. Нищо не е това. А ти сам, това си чак, нали? Не. Сега сме заедно. Не. Сега съм въвън. Грама не е вода. Също като вода. Не знам, бе, не знам. Не е памук. Не носим памук. Какво беше името на това? Тия бъде се хора. Що се правиш? Кончета, спаси. Вие, че това викам. Печага, а пръв ще прави. Но води ми, че много оставлява. Много. Не ден го видя. Това е генито. Познавате, ама очилата не мога познат. Он се ми помагаше, като на метро, като бех. Да, се ми помагаше с количка. Сега колко на колко? Левски биха. Аре бе, Люси. Айде, де. Ами не, си украсиш. Не. Отки се степате вие. Вие само това правите. Се степаме, ти няма, ти да гледаш. Да снимам. Ще викам Жиличката. Тя ще снима. Тръча бързо минути. Не, ти долу за повече. Ама ще ми... Това е води, нали?
Не, видите. Удри! Ще утопим. Ай, сложим, в часа почекай да се игра. Къде откара тази топка, бе? Сега ще да правим. Браво! А съдята ще били доста. Като има проиграл. Днеска ли има? Нема, Цяло вече.